Утре, уважаеми слушатели и зрители, предстои сесия на Общински съвет град Добрич. По този повод в студиото на медийна група Добруджа е председателят на Общинския съвет град Добрич, господин Красимир Николов. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители и слушатели. Много вълнение господин Николов има около утрешното заседание и по-конкретно те са свързани с докладна записка номер 6 на заместник финансовия кмет на община град Добрич с искане за решение за увеличаване заплатата на кмета. Какво имате да кажете вие, след като участвахте в комисии, които гласуваха така или иначе тази докладна? Как мислите, че ще бъде гласувано утре? Първо, аз смятам, че след като тази докладна е минала през съответните ресорни комисии и тя беше одобрена, така както е предложено от ресорния финансов заместник кмет и въобще от администрацията, няма причина ние да блокираме една такава докладна или да ни я приемем. Сами разбирате, че това веднага като бумеранг връща в, ако мога така да кажа, на спортен език в нашето наказателно поле темата за увеличените възнаграждения. Истината е, че не сме очаквали такава докладна с такива финансови параметри, но след като администрацията ни е предлага в този вид, те са си направили добре разчетите и лично моето мнение е, че кмета на един голям областен град заслужава подобно възнаграждение. Още повече вижда, че това е процес в цялата страна. Кметовете отговарят за стотици милиони, дори за милиарди в цялата страна и трябва те и техните екипи да работят спокойно и така достойно, за да може всички наши съграждани да са спокойни, че общината ще върви така както трябва за едно по-добро бъдеще. Общественото брожение обаче е свързано по-скоро с заплащането на общинските съветници, което респективно, както и вашето възнаграждение, ще нарасне след увеличение на заплатата на кмета на 6800, поне по предварителните изчисления, вашата да стане 6120, а на общинските съветници 3300 и нещо. По-скоро винаги, когато има обществено мнение, някак си отговорността и вината винаги пада върху Общинския съвет. Сега, нали, разбирате, че моите колеги в Общинския съвет са в хипотезата, ако не приемат това предложение, ще бъдем виновни, защото някой ще каже, ето, те ни пречат, блокират нашата работа и това ще бъде така. Ако го приемем пък, от друга страна ще кажат, те са виновни, защото не заслужават тези възнаграждения и те със собствения си глас си вдигат и собствените възнаграждения. Точно така ще се кажат. Струва ли ви се нормално за един ден работа и работа в комисиите, която допълнително се заплаща, общинските съветници да имат подобно възнаграждение? В крайна сметка всичко това е залегнало в Закона за местното самоуправление и местната администрация, в Европейската харта за местната власт, но искам да заявя пред вас, че ако това предложение бъде прието от зала, аз като председател на комисията по промени в правилника за организацията и дейността на Общински съвет ще изляза с предложение, а именно ние да си върнем стария процент на възнаграждение, така както за да спазим закона. Беше 40, стана 55. За да отговорим на общественото мнение и хората да видят, че единствените, които са готови в името и на благото на общината, на съгражданите, сме хора, които сме здраво стъпили на земята и можем да отговорим. Това ли е единствения вариант? Промяна на наредбата? Няма друг вариант. Наредбата поискаха от вас да си намалите работното време? Наредбата е свързана с Закона за местното самоуправление и местната администрация. В член 34 е записано, че до 70% от председателя на Общинския съвет. В крайна сметка аз виждам как всички имат различни варианти. Аз съм човек, който в политиката съм влагал освен морал и голяма последователност. И аз от първи ден заявих, че ще работя на пълно работно време. И не смятам, че предложението на един или друг
аз съм го предложил, за да моето възнаграждение да бъде обвързано по някакъв начин. Не, аз съм казал, че ще бъда на разположението на нашите съграждани, на моите колеги и на цялата администрация, пълноценно, именно на пълно работно време. Между другото, понеже така хоря на доста сбирки на Националното сдружение на общините и на Националната асоциация на председатели на общински съвети, всички мои колеги и на всички водещи общини, както кметовете, така и председателите на общински съвети, са пълноценното си работно време, а именно на 8 часа. За тях някак си не е много отговорно да работиш на 6 часа или на 4 часа, т.е. на намалено работно време. Имаше ли комисия, която не прие това решение? До сега не е имало такава. Което означава, че утре ще бъде прието. Което означава, че колегите разбират сериозността на това предложение. Още повече, пак казвам, това предложение е така на ресорния финансов заместник кмет. То е добре обмислено. Смятам, че те са направили правилните разчети за подобни средства и няма причина. Пак риск на това да се повторя, ще кажа, няма причина Общинския съвет да не го приеме. Всъщност, ако не го приемем, ще бъдем виновни. А сега, приемайки го и давайки положителен анонс към това, че ние ще се съгласим с едно такова предложение, пък сме виновни, защото, видиш ли, се увеличава. Ако промените наредбата, кога може да се случи това? В какъв срок? В срок за по-малко от месец. Около месец. Така както това трябва да мине, така всички законови срокове, 14-дневно обжалване, така с областен управител. Със сигурност във връзка с всичките брожения около, ние българите много обичаме да надничаме в канчето на другия, колко взема, пък ние колко вземаме, но сравнявайки това трудово възнаграждение с средномесечната заплата в областта, която е около 1500 лева, това е двойно повече, а това е месечно, тук става въпрос за ден. Така е, трябва да бъдем наясно, че работата на общинските съветници, първо, тя не е за определен ден, тъй като винаги конкретно в определен ден ние имаме почти целодневно, повече от 9 часове заседание на Общинския съвет. До сега преди 18 часа не сме приключвали. Но и в отделните комисии, които са в отделни дни, както видяхте, бюджетна комисия отива почти цял ден също. Сериозните комисии, вече комисиите заработиха по друг начин. И аз не искам тук да занимавам аудиторията с почасово възнаграждение, защото то никъде не е заложено като почасово. Написано е за участие в заседание на Общинския съвет. А чули сте вече и това предложение почасово да... Няма такова предложение, няма как да има такова предложение, защото то ще бъде незаконосъобразно. Ако ние сме, така, ако мога да кажа, лицемери, бихме се съгласили с едно такова... Бивш финансов кмет на общината го е предложил в социалните мрежи почасово. Да, предложил го е, но то не почива на никакви законови основания. Пак казвам, има закон за местното самоуправление и местната администрация. Ако иска, може да го предложи на законодателния орган, който знае, че е парламента на Република България. В такъв случай общественото мнение ще бъде ли взето предвид? За да отговорим на общественото мнение, аз, ако бъде приета утре докладна номер 6, както казахте, с тия параметри, които са ни предложени от администрацията, ще предложа, разбира се, ако бъде прието, ще предложа на колегите ние да направим корекции в правилника. Разбира се, отново, това е, знаете, колективен орган и трябва да премине през съответните процедури. Само да ви питам, има ли докладна от 31 в проекто дневния ред, която евентуално ще възбуди спорове в дневния ред на заседанието, нещо, което очаквате да отнеме повече време като дебати? Вижте, всички докладни са важни. И няма такава докладна, която да кажем, че е по-важна или по-маловажна. Структурата е много важна също. Да, всяка една се разглежда по същество. В структурата новия ресорен заместник кмет по европейски програми, господин Павлов, е предложил неговата дирекция да бъде разделена на два отдела. Също така и хуманитарни дейности. Има два отдела. Това предполага ли увеличение на щатните бройки? Тук са записани 160 щатни. 160 се запазват. Преструктурират се. При господин Павлов една щатна бройка се прехвърля повече от друг
друга дирекция. Така че, вижте, в крайна сметка всичко се прави за това, защото всеки иска да си подреди, ако мога така да кажа, дирекцията, да си подреди отдела и имат право да правят тези предложения. Ето е новата структура. Дирекция стратегическо развитие, проекти и икономика, какъвто е и ресора на господин Павлов, заместник мед по стратегическо развитие и икономика, се разделя на два отдела, стратегическо развитие, проекти и програми и отдел икономика и търговия. Добре, нека да завършим този разговор с конкретен отговор. Заслужава ли кмета на Добрич по-голяма заплата? Управлявайки повече от 142 милиона лева, кмета на Добрич и неговия екип заслужават достойно възнаграждение. Заплатата на всеки кмет се определя с закон, а именно тя е обвързана с процент от министерската заплата. Тавана на заплатата му може да бъде около 9000 лева, така че едно предложение в рамките на 2/3 от това смятам, че е достойно и пак казвам, нека това да бъде за по-доброто на нашия град, на нашата община, за неговия екип. Ние бяхме свидетели, че дълго време се търсиха за ресорни заместник кметове. В крайна сметка за ниско възнаграждение може би никой не се съгласява да носи голяма отговорност. Така че смятам, че едно такова възнаграждение е достойно. А то е такова, защото той пък, нека да бъдем откровени и да кажем, че дълго време, независимо от инфлационните процеси, не си е актуализирал заплатата и ние бяхме свидетели на това, че кмета на областния град е всъщност с най-ниско възнаграждение от кметовете на всички общини. Благодаря ви за този разговор. Надявам се, след като внесете, ако внесете предложение за промяна в наредбата, да говорим конкретно вече за работата на Общинския съвет, вашата и на общинските съветници. Благодаря. Благодаря ви. Още веднъж честит празник на всички добричли. Днес е хубав ден, днес е Благовещение, деня в който Архангел Гаврил казва добрата вест. Така че честит празник още веднъж и да си пожелаем ползотворна работа.